Здравейте, казвам се Вентислав Тодоров. Работя в магазин Винело като консултант-продавач почти 5 години. След няколко месеца ще станат 5 години. С вино избрах да се занимавам малко случайно. Преди около 10 години почнах работа в един супермаркет, който имаше много добра селекция с вина и спиртни напитки. Моето задължение беше да консултирам хората и да се занимавам с вината и спиртните напитки. И така вече 10 години. Има много хубави вина по света, но за мен любимото ми вино е Бароло от Италия. Мога да покажа едно от всичките. Гая, 100% Небиоло. Страхотно вино. Едно от много малкото вина, които все още не съм опитвал, откакто работя тук, е ето това. 50 на 50 Авигонези. Сортовете грозде са Санджовези и Мерло. Отзивите, които чувам вече толкова много време за това вино, са просто, че е уникално вино. Съветът, който бих дал на всички любители на вино, това е да не спират да експериментират с вината. Всеки път да опитват някакво различно вино. Ето, аз днес съм на вълна Малбек от Аржентина. На здраве!